мразих жестоко математиката. Всички те простоти с математически науки. Ако има учител по математика... Няма! Съжалявам. Още ги има там. Съжалявам, казвам си истина. Иска да стана археолог. И си казах, значи аз съм готов да стана археолог, всичко съм научил вече, излязах в 12-ти клас. Какво ми остава? Само една казарма, аз съм вече тръгвам. Нещата се върват, разбират се. Мина казармата, кандидатствах, какво да уча, какво да не уча, български, английски филологи ме приеха, скъсаха ме на изпита по литература, защото не бях чел подигото, бях гледал само филма. И реших да напиша кратко и ясно да обяснява с по-мисла, написах страница и половина и написаха двойка на цели лист двойка и пише много кратко, си изказва човек. Аз с bullet points бях написал нещо. Ви знаете, че това не става. По история ме скъсаха, защото ми се падна развит социализъм. Аз не бях учил нищо след 44-та година. Така, приехаме само с английски, български, английски филология. Аз учих една година в Велико Търново и всъщност аз разбрах, че от мен филолог няма стане. Случи ми се следната случка. Изпит. Аз уча като луд. Цели 3 дена отделих да уча. И съм си написал всичките неща по стената отгоре-отдолу и съм ги запомнил. Не изощил съм. Влизам, това е изпит по езикознание. Много трудно изпит. Влизам, говоря там, обяснявам някакви неща. Да, колега, виждам, че сте положили усилие. Искам да ви задам още един въпрос, за да ви дам възможност да изкарате по-висока оценка. Казвам, не, аз съм си окей. Не, аз искам да ви дам. Задава друг въпрос, втори въпрос, трети, аз влизам като пате в кълчищата и се оплетах. Колега, виждам, че не е могло не сте могли да осъзнаете всъщност какво сте научили. Затова ще ви пиша двойка, да ви дам възможност да се явите пак и да осмислите нещата. Аз тогава разбрах, че от мен филолог няма стане. Отидах към Американския университет в Благоевград, аз нямах представа какво искам да уча. И въобще какво искам да стана? Искам да бъда археолог. Учих и почнах да избягвам. Значи какво не ми харесва? Ни в счетоводство, ни в математики, икономиките, два съм ги изкарал. И постепенно се насочих към продажби, маркетинг и, както виждате, говорене. Завърших както е. И всъщност това нещо се продължи оттам нататък. После почнах работа, завърших магистърска програма и всеки път си казвах, ето аз само това да направя и аз вече знам всичко. Аз съм готов, аз съм невероятен. Всеки път, когато ми се случваше следващото стъпало, аз разбирах всъщност, че нищо не знам. Всяка работа, която работих, имал съм 12 ръководни позиции, аз разбирах, че аз нищо не знам. И когато го разбрах, когато го осъзнах, аз го осъзнах, като минах 40 години. Аз разбрах всъщност, че съм един свободен човек. Защо? Защото колкото повече върви живота, толкова повече ние учим и толкова повече ние разбираме, че ние не знаем. Вие имате една невероятна възможност да продължавате да учите целия си живот и да се развивате. Готови ли сте за нея? Да. И от сега приемете, че ще има страхотни моменти, когато вие ще стоите, ще се усмихвате, хората ще казват колко което има стоят, а отвътре вие ще казвате дали го виждам тъп. Виждате как не го разбирам това, не ли това е кругото, аз това учил ли се, не съм ли го учил? Честна работа са тези от вас, които обичат математика, потвърждавам, че математиката вие ще научите. Аз се научих да смятам бонуси, да смятам схеми, в момента се оправям много добре, защото живота ме научи. Живота е един страхотен учител, вие ще го минете това. Тоест, постоянното учене е това, което искам да ви пратя като един сигнал. Другия сигнал. Живота на всеки човек има не само рози и цветя, има и трудни моменти. Има предизвикателства, има и хора, с които вие ще се сблъскате, които не са ви толкова приятни. Хора, които в даден момент може са ваши ръководители или заради това какви са и къде са, те ще се опитат да ви мачкат и да ви стъпчат. Аз избрах за мене, и това го избрах, отнеми малко време, 2002 година аз си казах, при поредния ръководител, който ме мачкаше и ми обясняваше, че за нищо не ставам и че съм удовлетворен и така нататък, аз избрах да не давам да ме мачкат. И посланието към вас е едно нещо, те са две неща, които никой не може да ви вземе. Това е вашето име и вашето достоинство. Името и достоинството. И по същия начин, както уважавате името на вашите преподаватели, уважавате вашите родители, уважавате хората, които са ви дали много, уважавайте себе си. А това означава да се изправите и когато някой се опитва да ви мачка и да ви обяснява простоти, да застанете с името си и с достоинството си и да кажете, не съм съгласен, гледай си работата, аз няма да работя тук, не ми харесва това нещо, то трябва да стане така, аз искам това, защото това е важно за мен. Окей ли сте така? Да. Добре. И последното, с което да
завършвам. А много съжалявам, че не бях на мястото на Алберт. Аз в Малта бях предим на момчета. Предим на момчета и тази се чудехме кой, нали, кой с коя дама да бъде на Питоренския бал. Дами, прекрасни сте. Аз даже мисля, че ще няма да ви запомня имената. Тора, страхотни цвят на косата. Това го избиваше ребата. От сърце, бъдете здрави, бъдете усмихнати, бъдете енергични, бъдете себе си. Намерете какво ви кефи, намерете какво ви кара да се чувствате страхотно. Как ще усетите, че сте го намерили, знаете ли? Една цетка ви давам само, по която да прецените един филтър. Като ако всички глупости забравите, които ви казах, само това да ви остане, ще бъда доволен. Цетката е следната. Вашето сърце, вашия ум и вашата душа. Ако всеки ден вие правите нещо за вашето сърце, за вашия ум и за вашата душа, вие ще бъдете нещастливи.